The name of the game. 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 Това е една от малкото жени рефери в България. Нейното име е Павлета Рашкова. Занимава се със съдийство от 5 години. Защо избра реферството и какви са бъдещите й планове, ще научите от самата нея. Как се запали по футбола? Ами от малка гледам футбол и се интересувам. И баща ми е вече бивш съдия по футбол. Започнах в Стара Загора и там преминах курс, който е теоретичен и практически. Всеки настоящ съдия, който в момента е преминавал такъв вид курс. След като премина успешно обучението си, всеки рефер полага изпити и получава назначения за мачове. Подготовката за тях протича по стандартен начин. Разбираме се с колегите, с които сме на матч, какво да е нашето взаимодействие на терена, по какъв начин да се разбираме и по-лесно да работим в екип. Има стандартна загрявка преди всеки матч и вече екипировката, тя си е една и съща. А получава ли си предложения за срещи от страна на футболистите или на съдиите мъже? Получавала съм, да, което е нормално, не само аз, всички мои колежки, особено от футболисти. Съдиите са малко по-дистанцирани, защото преди всичко сме колеги. Но това е нещо нормално. Но когато сме на терена, трябва да си вършим работата. Всичко останало е след това. А ти лично заглеждала ли си се по някой футболист на терена? Случвало се, особено имало случаи, в които сме съдействали на благотворителни турнири, където участие взимат и по-известни футболисти, като цяло личности. И се случва да се загледаш, да. През свободното си време Павлета посещава факултета по журналистика, където учи. Като всеки млад човек излиза с приятели и когато има време, отделя внимание на семейството си. Засилва ли се интересът от страна на мъжкия пол, когато разберат, че си футболен съдия? Ами да, мога да кажа, че се засилва, защото е нещо нестандартно и необичайно една жена да се занимава с футбол и да съдийства. Може би им е интересно, по-скоро странно как това нещо се случва, но мисля, че гледат добре на това нещо. Ето и какво мислят мъжете за жените футболни рефери. Според мен футбол не е за жени. Мисля, че футбол е мъжка игра и да, мисля, че футбол е мъжка игра и те нямат място. Смятам, че вече еманципацията навлиза и би било хубаво да има и такива, както и има. Би ли се разсеяла, ако видиш на терена жена рефер? Аз съм имал мачове, които има жени рефери. Това не повлиява на играта. Не, смятам, че не. Не, но твърде е вероятно да се разсеям. Вероятно не. Зависи дали е красива или не. Да. Може още да кажа? Мисля, че са много секси.